Много настроение, вълнение, нови запознанства и награди съпроводиха провеждането на многопородна изложба в столицата, организирана от Федерацията по кинология за Европа. Представените домашни любимци впечатлиха с отличните си качества и дружелюбно настроение. Това е конкурс за красота, така казано, и ние следим представителя на дадената порода да се доближава най-много до стандарта, който е регламентиран. Качество се постига с добра селекция и много години работа на селекционера. Международният съдия Тодор Тодоров обобщи, че като цяло качеството на показаните кучета е високо. Той остана впечатлен от представителя на породата Басет Хаунд. Това е порода, която не е много разпространена в България, не се е наложила. И ми радва, когато в така малко разпространена порода имаме такива отлични представители. Басет Хаунда Киро е с нисък кръст от около 40 см, а дължината на ушите му е около 26 см. Кучето има великолепно обоняние и може да бъде използвано за преследване на дивеч. Но ролята му е далеч по-приятна. Той е домашният любимец в семейството на Станислава Иванова. Имаме го от 2 години и половина. Той долу-горе е на толкова. Роден е през месец март 2016 година. Дълга е историята на това как се спряхме точно на тази порода, но това ни е една от много любимите породи кучета. Решихме, че ако някога имаме възможност да си вземем куче, то ще е точно Басет Хаунд. Породата е ловна, наричат ги кръвоследи. Използват се за лов предимно в Франция, в Англия, в Испания много. Освен това, като домашни любимци има много големи групи в Русия и в Штатите. В България не съм чувала някой да ги използва за лов, предимно, нали, за домашни животни. Много са дружелюбни, много са кротки и спокойни, рядко се дразнят, много рядко лаят, дори когато, нали, някой непознат идва в къщи. Като цяло едно много спокойно и любовилно куче. Грациозни и издръжливи. Това са основните характеристики на кучетата от породата Ваймаранер. Те са дружелюбни и енергични и със своята бдителност са отлични пазачи. Това е четвъртата изложба, в която Иван Долдуров участва с 2-годишната Айра. Аз съм ловец, основно съм взел кучето да хода на лов с него. Това е птичар, един много добър лов се провежда с тези кучета. Те са по-спокойни като ловни кучета, изпълнителни, подлежат на обучение. По принцип са универсални ловни кучета, но силата им е в птичия лов. Това е немска порода? Немска порода от област Ваймаран. От същата порода е кучето Бендида на Георги Панев. Поред мен са доста буйни кучета. В смисъл такъв имат много енергия. И значи в белите са ненадминати. Като домашен любимец как се държи? Прилично. Спокойно, имам още 2 кучета, разбира се, идеално с тях. При лов са доста енергични, изпълнителни, това е едно от отличителните им качества, изпълнението на команди. Послушни са, разбират какво се иска от тях и ловуват перфектно. Ваймаранерът е порода, която те първа ще печели популярност в България. Същото важи за породата Дого Аржентино. На изложбата видяхме мъжкото куче Айс на 1 година. Тежи около 50 кг. Характерни за породата са широката глава и бъдемовидните очи. Кучето е със здрава мускулатура. Единственият цвят, който е характерен за породата, е белият. В кръвта на тези кучета е да се подчиняват, твърдят кинолози. В принцип съм любител на големите породи кучета и трябва повече хора да взимат такива кучета, да се разбият митовите за опасните породи, защото те по принцип не са опасни, са много добри. Аз вкъщи го гледам с котка. Тримата спим на спалнята, не е агресия, няма агресия към друго куче, към човек. Отглеждането на Дого Аржентино има своите предизвикателства. Кожата ми е доста чувствителна заради белия цвят.
Иска си бягане и много, защото са едри. Не е много лесно отглеждането. Далеч по-малко на ръст и по-подвижно е кучето Айра. Породата Джак Ръсъл се използва за лов на лисици, като тези кучета са известни с това, че преследват животните в техните дупки и могат да ги чакат с дни да излязат от бърлогата си. Айра обаче предпочита да играе с топчета в компанията на любящата си стопанка. Защо избрахте тази порода да отглежда? Ами защото са много живички, много жизнени и много обичат да си играят. Пък е по-мъничка. Ние обичаме по-малки кучета. Джак Ръсъл се слави като едно от най-умните кучета. На изложбата в София се срещаме с още една игрива Айра и с нейния собственик Андрей Стоев. Кученцето е Айра, 10-месечен френски булдог с доста добро родословие от бащина линия. Три пъти шампион на България, дядото е шампион на Сърбия. И дойдохме за първи път да видим каква оценка ще дадат. Добре, защо се насочихте към тази порода? Какво ви привлече? Ами, на първо време търсех компаньон, който да е с мен през повечето време, тъй като работя основно от вкъщи. И също време някоя куче, което няма да изпитва трудности да е в апартамент, но пък и да е достатъчно игриво. И така се приехме на френски булдог, проучвахме над половин година. И най-накрая с доста така... вече заредени с познания, се насочихме съответно към човек, който да ни даде това малко прекрасно създание. Лесно ли се отглежда? Ами, тази порода е доста капризна от към отглеждане. Като цяло, доста внимание трябва да се отделя и са доста податливи на много проблеми с козината най-вече. Но при правилна грижа и хубава храна, като цяло доста от проблемите спестяват. Померанът Лорейн на една година е една очарователна пухкава топка, която неуморно играеше, докато чакаше реда за представянето си в изложбата. Те са умни, нали, те са много интелигентни и са много дружелюбни. И са, да, като цяло много обичам помераните. И един трицветен акцент в изложбата – Ендрю Линкъм от породата Бивер Йоркширски териер, внесен от Москва, който е домашният любимец на Копринка Василева от Варна. За трети път участва в изложба. Това е най-модната разновидност на стандартния Йоркширски териер. Дванайсетмесечната Рада пък грабна вниманието на посетителите със своя кротък нрав, дружелюбност и екзотична осанка. Тя е домашният любимец на многочленното семейство на Анна Саботинова. Рада е от породата Акита Ино, която се счита за национален символ на Япония. Ние сме семейство с много деца и търсехме порода, която подхожда за двора, за семейство, за деца, които обича. И тя си израснала, нали, покрай своите така наречени братчета. Има три брата и още едно сега на път. Позволява всичко, каквото има се прави, позволява всичко да се прави. Много се играе с тях. Послушна от 3 месеца, изпълнява команди, в смисъл много умно куче. В Токио дори има издигнат паметник на кучето Хачико, известно по цял свят със своята преданост към стопанина си, чакайки го да се завърне на железопътна гара повече от 9 години.